силите си да? Моят iPhone. По какъв случай? Ами, поправих за iPhone-ите, тъй като ние ще правим група. Моят любим iPhone. Това е песента. Чакай ли? Не го сама. Чакайте ме, светкави си! Напълно се като светка. iPhone. Този хубав телефон. Има си всичко. Екстри, обисторти глиси, там. Слушай Селена Гомес, аудиоплеера. Този хубав телефон. Вървите с аксесуари. За много кавъщи, чалки. Купете го от MTEL за 1200 лева. Много е този iPhone. Има си всичко. Играйте GTA сега. Безпусна Леон батерия и ви веднага ставайте. Има и писалка. Гледайте телевизия на BC Channel, както и на Cartoon Network. Вижте телефонен огън! Добре. Бяхме песента. За кой спяхте тая тъпа песен? Първото нещо не е тъпа. И второто нещо, за да кажа на целия свят, че първият телефон Apple iPhone е много хубав. Добре, сега